Десетки родители от община Петрич се включиха днес в мирният протест срещу стратегията за детето 2019-2030 година. Те отделиха от своето свободно време, защото са категорични, че се посяга на една от най-големите ценности в България, а именно семейството. Протестът тук в Петрич протече под надслов «Петрич пази децата си с цената на живота си». Също днес в Петрич започна и подписката срещу тревожната национална стратегия за детето. Документът провокира остра обществена реакция заради своята абсурдност. Вълна от протести в социалните мрежи и на площадите в цяла България. А в Петрич постулатите в тази стратегия бяха сравнени с кръвния данък и предупреждението за силата на семейните ценности и устои, че втори кръвен данък няма да има. Мисля, че основното послание трябва да е, че всеки трябва да носи отговорност за себе си и своето семейство, да се интересува какво ще повлияе, какъв е ефекта на тази стратегия и на законите, които вече са приети и ще влязат в сила от 1 януари 2020, как ще повлияят тези закони на неговото семейство. Тогава със сигурност ще има желание да протестира, да изрази своето несъгласие с тези закони и надявам се вече хората да се събудят и за други проблеми, които са от години наслагвани в нашата страна. Какво ви е впечатлението, наблюдението? Достатъчно адекватен ли е прочитът на тази стратегия? Разбират ли се моментите, които са тревожни за всяко едно семейство, за всеки един родител? Не съм сигурна, че хората вярват, че тази стратегия изобщо, нещата, целите заложени в нея, може да се случат в България. Повечето хора просто не приемат, че тези цели, стратегии, които са крайно зловещи, нали, е такава много силна дума, но просто ограничават семейството, родителя, ограничават много... Той е балкански менталитет, който е, нали, аз си пазя своето, това си е моето семейство, моя дом. И затова хората просто това го имат за нещо абстрактно. Въобще не възприемат според мене, да, че има нещо истинско в нашата кауза, в това, което пишем, в това, което, за което се борим. Появи се така становище във власт имащите, че стратегията не се чете. Не знам вашите зрители, първо да се представя, Константин Качулев се казвам, аз съм председател на регионална фармацевтична колегия Благоевград и съм бил в управителен съвет на Български фармацевтичен съюз. Чета всички документи от началото до край, плюс мотивите и така нататък. Плашещото е това, че приемите на властта, които използват, казаха, че стратегията на детето, за детето е махната, но какво от това? Тя предстои в момента, тя е на ремонт, така да кажа, но има промени, които са включени в закони и в подзаконови нормативни актове, които по смисъл въвеждат тази стратегия, което е обезпокоителното и ние не сме против това да се помага на деца в нужда, ние сме против това да има анонимни сигнали, да се отнемат деца и, както вече се заговори, виждаме и много случаи, буквално на търговия с деца. Детето има цена на черния пазар. Това е плашещо и притеснително. Ние ще се борим до края против това нещо. Контактуваме с всички институции в страната, от различни инициативни комитети и сдружения, така че това нещо няма да допуснем да се случи. Допускаме много неща, като например да си изколим прасетата, но децата не си ги даваме. Да, всеки, който иска да посегне на нашите деца, ще се сблъска с един огромен отпор. Детето и семейството е впило дълбок корен в българската традиция и няма как да бъде изкоренено. Нали? Ако мога да сравним една ситуация, да кажем да си убием животните с един първи зъб резец, който може да се изкара бързо, това го сравняваме с един кътник, който е, да кажем, 6-7 кътник, който се изкара много трудно. Кое ме притеснява? Ами бъдещето на децата, нали, за това е тази кауза. Подписах се. В тази стратегия, ако бъде приета, какво ще следва според вас? Всичко, което се каза в последния месец, един следя, че децата ще бъдат застрашени, че не родителите ще взимат решения за своите деца.
притесняваме това, че цялото това нещо не е нормално, което се случва. Не може неправителствени организации да решават съдбите на нашите деца. Не може сурсоидите да налагат правила за, и модели на джендърство. Това не е нормално за мен. Отделно това е репресия върху децата, с което аз не съм съгласен. Да. Посяга ли се според вас на семейни ценности, на традиции? Посяга се на всичко. На всичко българско се посяга. Това за мен е абсолютен абсурд. Родители, баби, дядовци и деца изминаха пеша разстоянието от сградата на община Петрич до градския площад. Пред социално подпомагане те спряха и припомниха целите на протеста си. Десетки петричани в движение се присъединиха към мирното шествие днес. Българи, ще се борим ли до край за децата си? Ще ги защитим ли? От чужди метеота! От гадни чужди интереси! Ще чуваме още много пъти, че стратегията е спряна, че няма такова нещо, че ние сме истерички, че ние сме всякакви. Но аз ще спя спокойно днес, тази вечер, защото бях тук, защото се обявих против тази стратегия и тези закони. Подкрепих, защитих семейството си и вашето семейство дори. Защитих моето и вашите деца. Нет плюс. Качеството, което очаквахте.